На 8 февруари в столично заведение се състоя и промоцията към новият дебютен албум на Дамян Попов. Нашият екип беше там и присъства на грандиозното събитие. В следващия репортаж ще видите какво беше настроението там. Добре дошли на всички! Много се радвам, че съм тук в Ялта, заедно с вас, че има толкова хора, че има толкова медии и че мога да представя официално моят дебютен албум. Не е вярно, всички медии изпълнители се оплакват, че българска музика не се върти. Аз ще ви кажа, че не е така, върти се. И аз искам изключително силно да благодаря на медиите, които го правят. Специално на Фен ТВ, защото е много трудно в днешно време да намериш истински и качествени партньори. Благодаря много на Фен ТВ, Виктор Касъмов го виждам. Той така плако гледа. Здравей, Дамяне! Здрасти! Честит албум! Мерси! Пожелаваме ти да пожелне много успехи. Сега нека разкажем нашите зрители как се казва той и други подробности около самият него. Албума е дебютен всъщност за мен. Казва се "Вярвал ли съм". Кръстя го на единствената неклипирана песен в албума, която обаче ми е много така на сърце и на душа. Ето го за първи път, между другото, си виждам албума. Ето, показвам го. Да, много съм щастлив. Сега си го гледам за първи път и съм много приятно изненадан. Ами, "Вярвал ли съм" съдържа 10 трака, все любими мои песни, които съм създавал през времето. Като зрителите на Фен ТВ познават най-така добре "Ти решаваш", кои други познават добре "Щом те видя, гепи ме". Това са някои от траковете, които така доста интензивно са били в ефира на Фен ТВ. Между другото, тук е момента и да благодаря на Фен ТВ, които са мой медиен партньор и с които вече може би една година работим доста добре. Благодаря специално на господин Касъмов и на целия екип на медията. Колко време ти отне да сътвориш този албум? Ти каза, че е дебютен за теб. Ами, ние не сме търсили тая идея да правим албум. По-скоро имах за идея да събера песните си тогава, когато му дойде времето. Тоест, ми се искаше да си пускам сингъл по сингъл, всяка една от песните да има своята видеореализация и когато дойде време да мога да държа в албума си в ръцете. И може би 3 години вече създаваме албума с така един много голям кръг от музиканти. Кои са всъщност тези музиканти? Ами, една голяма част от тях са познати, освен че аз съм писал доста голяма част от музиката и текстовете в албума. Познати имена също са Калин Димитров, който е така един много добър музикален така диктатор в новата музика, не само просто композитор, той има много добро усещане за модерна музика, с него сътворихме 2 от песните. Стамен Янев, екипа на Project Studio, с който успяхме да направим 3 или 4 песни, Ванката, Жени Джамбазова, именно те са отговорни за много от хитовете на Ксиния, на Миро и въобще на една голяма част от българските поп-изпълнители, да не пропусна Графа, Стамен Янев, Юлиан Янев и така. Пожелаваме ти много успехи с този албум, дано пожене много, наистина ти донесе и голяма слава. Аз не знам дали ще ми донесе слава, по-скоро съвременето да правиш българска музика е, независимо дали е поп или поп-фолк или естрада, по-скоро правенето на албуми вече е, как да кажа, носи някаква сантиментална такава една стойност за изпълнител, защото знаем, че всеки, който иска да намери някаква песен, може да го направи в интернет. Но пък за мен е много важно, защото това е една голяма стъпка за мен нагоре, да държа точно това нещо в ръцете си и съм щастлив. И съм щастлив също, че мога да работя с Фен ТВ вече година и половина много интензивно и им пожелавам винаги да бъдат толкова универсална и обичаща всякаква музика медия. И ние ти пожелаваме този албум да бъде един голям старт за теб. Мерси. Напред. Мерси. Това е целта